Бил през това не сме. Ай, Ранчо, спрема. Защо си мърши, бе? Той се шо иска, Снима ли? Ай, малко по-налево. Мето коригири там малко. Айде, лево. Завърт се профил. Добре. Evo James Bond, crtička Vino dizajn. Vino edition. Ай, почукаем за... Ovo je Ranče special edition, odnosno Vino edition. Камери субава ли? Да, ну си стари. Mićo, ajde Mićo. Ай, почукаем за пай. Mam. Super. Зачума телевизия. Мен чата нас наточи. Сика пистола и пистолки, кажеш тут зъби. Дай пистола. Дай, ти го появиш пистола. Слушай, значи, Ай, сика пистола. за телевизия нова сика пистола ти появи пистола. Дай ги там. Иски сега музика. Стоп дай. Пиштол да го появиш. после само сечеш, не ли? Пиштол да го появиш. Добре. Сика пиштола и ки се появи пиштол. Аз на женското личим или на мъжето? Не на женско Мичо. Не, Стой Мичо само. пиштол. За Айден от Ирак, Мите Калашников. Не, че Тарас скаточи. Чеки, стой то мъж като вика. Айде, Горан Петровски. Не. Гордон Дир. За Айден от Грандиста, Било Чилгюровски. Чеки. Репетирам. Види да е. Може. Кога може почне? Акция. Кога може? Или сега си сниме се? Сега сниме се. После ги сечем. Си сниме? Да. Чекай, да се намесно. Мой излож. Кого си готов е? Добро вечер. Айде, айде, продължи. Чеки, стой малко. Нек се издиши дет. Не си направим програма нещо, че да кажа. Добро вечер. Се имаме директно от Ирак, където беше киднапиран и ослободен един от нашите познати мултимилиардери, Бил Гейтс. Бил Гейтс. И ти кажеш, той беше киднапиран От страна на ирачките терористи. Е така. И рекли спрямо макай. Добро вечер. Директно се водим от Ирак и... Перни Ванов. Не за човек. Чик, бай. Да, но не раз. Написи на много патичите си там, ай. Ай, стоп. Не бе, стоп, не Не, се не, снимаш, бе. Аз ще мада. Пиши си тук с големи букви. Стошо Ранче е проклетник, Пиши бе с еврей, рабин. Не съм без Чукодан. Много е малко. Ой бе, купи сок, ей. Ранче, ой купи сок. Гледай колко. Ой купи сок. Ранче да Аз купи викам, сок. почва се. От каква смея кажа сега. Ранче, слушай бе. Ей, ти 10 вонка снима. Директно от? От Ирак. От Ирак. Нека пушката. Ирак. А пребрах. Ирак. Целуваме директно от Ирак. Бити стай. О, Ричард Донер, бе. Дойш ли, бе? Айде бе. Анте. Таша. Спрей ми Ранче. Много е близко, бе. Ой, подари. Много е близко и изуми. Гонг, шо разбираш? Ти си спуфа. Не. Не, па и аз си спуфа. Ей. А стига то, Мичо. Това беше спондър. Стига то. Тамане. Ме арма води. Анте. А? Манте. Не там на тебе. На мен ме е тук таман. Добре. Добро вечер. Пред 2 дена беше киднапиран един от най-богатите мултимилиардери Бил
Гейтс. Успешно е спасен. Бил Гейтс, кай не. Бил Гейтс, ти кажа дупина. Добре, да, Тамо ми, шо тамо, шо? Ти така как снимаш филм, не ли? Айде. Ристо Бомбата пише у филмата, тук Вики е Йочи Христос. Ай, Добро вечер. Пред 2 дена беше киднапиран един от най-богатите мултимилионери в света, Бил Гейтс, който сега е успешно спасен от Ранче! Ранче Копиле с беги на дъки. ти майски хикса. Арве да бухаш. Мултимилионер била. Олеле, ма апе главто. Айде. Ай, Мичо, А можеш ли ти да станеш, бе? Можеш ли да станеш? Вие да си стоят, слушай. Добро вечер. Пред 2 дена беше киднапиран един от най-богатите мултимилиардери в света, Бил Гейтс, който сега е спасен и майка му пичката, аз съм пичката. сега е на дома. Не се сме, бидей този филм, да. Аз от не се смел, да. Сай ще да върши. Шо? Шо, аз Ти ки направиш филм на пиштола, пушка ки изкара тука. Елен, кюфат слушай. И сега е на спасен. Знаеш, Вики, Елен кюфата за ушите, така да век заек за Добро вечер. Пред 2 дена се случи трагедия и беше киднапиран един от най-богатите мултимилиардери в света, Бил Гейтс. Сега е спасен от македонските сили и е на сигурно. Кои македонските сили исто така учествува и во нападите во Ирак и сите нови случувања. Ке се јавиме во некоја друга емисија, директно од Ирак, Младен Чедиковски. Така.